Градинарят и камъните. Имал един мъж, който цял живот поддържал градина в подножието на планината. Всяка сутрин излизал с кожница и ръкавици, плевял, поливал, подрязвал, но колкото и да се грижил, всяка година земята раждала нови камъни, тежки, сиви, остри. Съседите му се смеели. Хвърли ги, продай земята, няма смисъл да се бориш с камъните. Но градинарят само отговарял. Не се боря, просто я познавам. С времето той се почнал да подрежда камъните около градината си, един по един. От тях направил стени, пътеки, дори пейка. И след години, когато вече бил побелял, градината му била най-красива в цялата долина. Не защото имала по-малко камъни, а защото той се научил да ги използва. Поуката от приказката е: животът винаги ще ни поднася камъни, спомени, страхове, грешки, но от нас зависи дали ще ги носим на гърба си или ще ги превърнем в пътека напред.